Хайде продължаваме, знай, универсалната, грозна проститутка, бисерка, духачката, бе, където надува оригинално курбабата. 3, 2, 1, сега! Бисерке, какво ти казах? Да не се занимаваш с славито, че много ме боли футката те бане. Бисерке, това съм аз. Копеле нещастно! Реал, ухчо. От сега ти казвам, по-полека с момчета без конкуренция. И това е славито. И сега, бисерке, да го сложа в на майка ти. Мерзливата уста, да усетиш на хуя аромата. Путка майна, мамата ти е бавам. Тъпо, гросно, лично. Знаеш ли какво мога да ти кажа? Че си по-грозна от смъртта. Мечтай си за наслави. Оригиналния в скавички. Хуя, ама само в сън ще го имаш. Путка майна, дори в сън няма да го имаш. И той си е запасена марка. Официално и само за Реал Пухчо. Поцкио, Пучко долна, недоразвита едно с земята. Сега продължаваме за най-грозната